Запознайте се с нашият нов приятел DJ Willy. Заедно с него, ние направихме нашето първо пътуване до столицата на Тайван, Тайпе. Приближавайки се към най-високата сграда в света, Лили трябваше да се изправи пред най-големия й страх – асансьорите. И това, на което предстоеше да се качим, не беше просто асансьор, а най-големият асансьор в света. Хора, ужас. Не може. Озле ми вече. We have the same bus in Bulgaria. Yeah, same number. Аре, на 204, чакай да го снимам. Скоро ние бяхме в подножието на Тайпе 101. Сградата е висока 500 метра. Преди да успеем да проникнем в сградата, първо трябваше да минем през 5-етажен мол, който приличаше на всички молове навсякъде по света. Не се усеща. Просто в една по-малка стая. Намираме се в малкият асансьор на молът, който ще ни откара само 5 етажа. Sorry. Don't worry, be happy now. Усеща се как ми Okay, Я вика вижда. Дам друг това огледало. okay. Айде. Имах... Аз мисля, специално извикаха хора, които да ме качат по стълбите. Тук вече се намираме в Тайпе 101 и чакаме за билет, който ще ни позволи да се качим на 89-ят етаж. Ето и моментът, в който Лили ще се изправи пред най-големият си страх – асансьорът, който ще ни изкачи до върха на сградата. You see? We have arrived at 89 Sprouts of Already there. Welcome to Taipei 101. Please start from your right hand side. We provide free audio guide. Welcome to Taipei 101. 欢迎您和女朋友朋友们参观台北免费的地方。И така, намираме се на 89-ят етаж. Съвсем скоро, ние вече забравихме за асансьора. Уау! Скоро ние се оказахме в сърцето на сградата.
Махалото, което я поддържа балансирано при вятър и земетресение. Този модел щеше да даде възможност на Лили да се увери още веднъж в безопасността на асансьорите. Did you know that the elevators that took you to Taipei 101 Observatory are high-speed elevators, each having cost more than 2.5 million US dollars? Сега следваше да се качим по стълбите до 91-ият етаж, където беше откритата обсерватория. Ако си изпуснеш нещо тук, ще има да пада 90 етажа надолу. Да, свири. Вятър свири в металната ограда. Преди да напуснем сградата, ние буквално щяхме да минем през страната на чудесата. Сега беше време Лили отново да се сблъска с най-големия си страх – асьорите. Абе, просто обикновена стая. Не го мисли. Би казал, че е най-обикновен асансьор. Да, абсолютно. Вижте къде си. Там горе не идваше се качи, а последно усещали как всички се качат и се мести. Много хубаво сме. Беше толкова много идват. Имай предвид, че сме един етаж по-ниско. Това е място приятно. Вие идват още. 各位贵宾，我们即将抵达5楼，谢谢。お客様、これから5階に参ります。Ladies and gentlemen, elevator is arriving in the phase 4. Thank you. 各位贵宾，您可以注意口水。各位贵宾，我们已经抵达5楼，谢谢您，并期待您的增援。お客様、5階でございます。ありがとうございました。Ladies and gentlemen, Най-голямото изпитание в живота на Лили току-що приключи. Не пропускайте! В следващият епизод ние продължаваме разходката си в Тайпе.